И бре! Много наближихте. Много малко. Опа! Той е другите. Той още две заредени. Клип ли правиш, бе, Иване? Да. На здраве. Здраве. Аз, Иване, мислех да се кача горе, да я пронеха колеги. Другия път, като дойдеш, ще ми ето ми моят телефон. Обадете се кога идвате. Ще ви намеря место и да не отникви яли. Не ги вижда зло. Там даже по дървата. Какви да работи. Но не ги вижда. Ой, някой род. Който ще ми става да бъде. Абе, тук да е един да бъде. Просто не малко да живее. Това е лекция. Забудежа остане малката, че нещо време позвони и то не се няма. Не дава така парада. Кой това е? Другата го.